Метаелиминатор променя правилата на играта. Трайното премахване на ненужни дървета вече е възможно без багери, дълбоки изкопи и високи разходи. Защото на сцената излиза Метаелиминатор. Първият патентован български инвентар тип щипка бързо и ефективно премахва трайни насаждения. Метаелиминатор прихваща и изкоренява дървета, храст и лозя с леко разклащане, след което ги поставя на предназначения терен. Щипката и хидравликата на Метаелиминатора са със здрава и устойчива конструкция от 100% якостна стомана. При по-здрави корени инвентарът се самозаключва и действа като лостова система. Назъбените рамена навлизат под земята и прирязват корените на дървото за по-лесно отстраняване. Метаелиминатор се прикачва към машини с навесна и хидравлична изнесена система, челни товарачи, багери, трактори. Метаелиминатор е надежден помощник за почистване на овощни градини, синори, пасища, лозови масиви, речни корита. Иновация, качество, ефективност. Метаелиминатор от Meta Steel Constructions ООД.